След дългия ни разговор с Тихомира Методиева и Валентин Димитров, сега преминаваме към една друга тема, свързана с образованието. Разговор, материал на Васил Джечев. Да. Разговор с госпожа Мая Желязкова, преподавател и граждански активист, човек с над 20 години стаж в образованието. Преподавател е всъщност в 19-то училище. Разговора е за новия закон за училищното и предучилищното образование. Нека го чуем. Здравейте, госпожа Желязкова. Минаваме направо към основната тема на това интервю. Тази тема, която поляризира общественото мнение вече близо 2 години, даже над 2 години. Става дума за държавното финансиране на частните училища. Този закон беше приет от правителството на ГЕРБ на първо четене преди 2 години, както вече казах, но февруарските протести тогава осуетиха окончателното му приемане на второ четене. Днес отново е приет на първо четене с въпросната поправка за държавното финансиране на частните училища. Какво е вашето мнение? Каква е личната ви позиция и да кажем, на вашите колеги преподаватели в средните и основни училища? Аз мога да говоря само от свое име, но така с колеги съм споделяла тази тема. Естествено, че дискутираме сред колегите и то от много време. Още преди 3 години, мисля, че когато за пръв път се появи тази идея в публичното пространство. Трудно е да се каже, поради простата причина, че самата идея има някакво основание в себе си. В края на кращата говорим за българските деца, нашите деца. Но в същото време ние сме притеснени, аз специално съм притеснена от факта, че системата на образованието е изключително недофинансирана. Така че една подобна идея ще натовари още повече бюджета на образованието, който и в този момент е изключително недостатъчен. А как третира проекто закона финансирането на частните и държавни училища? Еднакво, надявам се. Спазва се формулата, поне на пръв поглед в проекта на закона. Парите следват ученика, като идеята е по този начин да се намалят таксите в частните училища, за да може ли те да станат още по-достъпни. Аз не мисля, че това ще доведе до намаляване на таксите в частните училища, тъй като това са училища, институции, които са регистрирани по търговския закон. Точно така, да. Търговски дружества. И което е търговско дружество има сметка от това да намали своята печалба. Така че аз поне не вярвам, че ще се случи. Да, защото се налага мнението, че образованието едва ли не е един пазарен процес. Пазарната логика се налага и към него. Вие смятате ли, че това е добра практика? Пазарният принцип в образованието не мисля. Да, защото трябва да обърна внимание, вие сте един човек с откровенно десни разбирания и това е интересна позиция от вас. Истината е, че образование се прави добро образование, качествено образование. Имаме пример в скандинавските страни, се прави с много пари. А нашата система е изключително недобре финансирана, отново го повтарям. Това по някакъв начин ще отнеме най-вероятно пари, с които биха могли да се построят нови детски градини, нови училища държавни. Не само да се построят, а дори и сега съществуващите. Ужасяваща е материалната база в много от училищата, особено в провинцията. Буквално преди минути прочетох в интернет за паднал таван в училище по време на час върху главите на деца. Да. Ремонтирането, оборудването на салони, спортни зали, ако щете, басейни, всичко това е свързано с пари. Да. А тези пари сега от една страна няма ги в системата, от друга страна дори и това, което го има, ще бъде пренасочено неясно в каква посока. Добре, има страшно много в момента и фейсбук групи и така инициативи за либерализация в образованието, което предполага по някакъв начин промяна на държавния стандарт, образователен стандарт. Вашето мнение какво е? Това добра инициатива ли е? Моето мнение е, че отново се работи на тъмно. Този закон към него трябва да има така наречените държавни образователни стандарти, които касаят различни сфери на образованието. Тези стандарти до сега никой не ги е виждал. Поне няма публичност за тях. Ние, колегите от гилдията, не ги познаваме. Говори се за учебни програми, говори се за различни други реформи в сферата на образованието. Няма ги тези стандарти.
Не знаем какво ще се случи в образованието. Преобразуването на държавни училища в общински, това също по някакъв начин заляга в плановете на законодателя. Каква е вашата позиция? Ако общините са богати, няма проблем. Но ние с вас знаем, че малко са такива общини в България, които биха поели управлението, финансирането на още училища, защото те и сега има общински училища, които се управляват от общините, но мисля, че ще им бъде още по-трудно и тук в този пункт на проекта закона е заложена поредната бомба. Вашите пожелания, така да кажем, и към законодателя, включително и към синдикатите, предполагам, вие също сте част от някаква синдикална организация, какво ще ги посъветвате тях? Ще ги посъветвам да работят в името на учениците, в името на учителската гилдия, защото аз в новия закон не виждам неща, които биха облегчили по някакъв начин учителския труд.